Заболя ли? Васко, какво правиш тук толкова рано? Дойда да поиграем от по-рано. Кофти ден, а? Не ми говори. Отиваме се ми. Shit. Васко! Прехапах си език! Хей, Васко! Какво ще правим днес? Не знам. Как е тя? И Тешен се притесни много. Трябва да намерим начин да й помогнем. Сериозно? Ако я върнем, това ли ще гледаме? Много пари. Ще направим всичко възможно, за да я възстановим отново. Няма батерии. Добре, а при теб? Сега ще трябва да сменя програмата, като стана от дивана. Защо се прокълнат? Защо? Хайде да знаем много клипче. Сериозно ли? Погледни времето. Погледни само времето. Да играем на компа. Хей, ще поигра на Counter-Strike. Ще поигра на експерт, защото съм спец. Винаги съм бил добър. Какво? Не, това вече не е истина. Днешният ден беше отвратителен. Сега ще си поспя и ще знам, че утре ще е по-добър ден. Неуспешни сцени от видеоклипа "Най-лошия ден". Сцена 1, дубло 1. Кало, какво е това мече? Успокояваме, когато правим клипове. Махни го! Сцена 7, дубъл 1. Сериозно? Това ли ще гледаме? Да!
Това ми е любимото нов епизод! Ти сериозно ли? Това си заслужава да станеш от дивана. Не! И сега, драги зрители, една изтрита сцена. Днешният ден беше най-ужасния. Сега ще се легна и ще знам, че утре ще е по-хубав ден. Аз правих всичко през цялото време. Какво? Ти ли? Защо пък ти? Първо, туалетната хартия. Промъкнах се да я взема докато спиш. Второ, бутнахте от леглото докато спеш. Трето, бутнах ти четката за зъби докато си ги миеше. Четвърто, отложих ти крак за да се спънеш. Хей, Васко, какво ще правим днес? Не знам. Пето, взех батериите от дистанционното. Шесто, когато играхме на Counter Strike, нагласих играта на невъзможна. Седмо, прехапах ти езика. Прехапах си езика! Аз бях виновен.